вас, скъпи гости! Настанете се удобно, насладете се на шоуто върховно и добре дошли при ваши синове и дъщери. Чух, че под нашето слънце расте бяло и жълто черно дете. Има много на нашата планета. Цветни момичета и цветни момчета. Коли децата така посвети слънце, това не направи ли ти? А за какво посвети усишичка, като си нямаш четка с боички?
имаме едни сладки. Обаче искате ли да изпитаме едни мамета, да ни помогнат да си направим още едни сладки? Да! Обаче аз си забравих списъка, да видя кои мамета бяха. Вие си помислете, какво трябва да направят първо? Да си измият ръцете. Точно така. Майката на Каролина, майката на Бояна, на Цвети и на Валерия. Да си измият ръцете, а ние с вас да си поговорим. За да направим сладките, какво трябва да следим внимателно? Рецептата! Какви са съставките, нали така? Хайде сега да ви разкажа малко за сладкиша, който ще направим. Необходими ни са ни бисквити, които сме